останали при раждането на децата. Затова на Баби ден се спазват обичаи, чрез които се изразява почет и уважение към тези жени. Но какво точно се е случило в миналото, ще ни разкажат бабите от село Градево, община Симитли. Най-младата майка ще полее на бабата, която е бабувала при раждането на бебето й. Бабо, да си жива и здрава! Много късмет, се да бабуваш, внуци да гледаш, правнуци. Сега да кажа на всичките майки, кои са одимали 12-та година, да им дава Господ здраве на всичките бебета. И щастие за всичко, какво майките, бащите пожелаят нещо. Щастие да им се сбъдва. И здраве, здраве, здраве. Това. През 2013 година да се родят двойно, тройно бебета, да се увеличава населението на България. Да благодарим на жените от село Градево за чудесното представяне. А сега, както повелява традицията, ще бъде извършен ритуала поливане на обичаната от всички наша кошерка Цветанка Николова. Поливането ще извърши Оксана Евгениева Помоглинска, станала през 2012 година майка за втори път на момченце с име Любомир Стефанов Помоглински, роден на 22.10.2012 година. Поливай сега. Айде, Оксана, да си жива, да си здрава. Колко капки нагоре, толкова берекет да има, да са живи и здрави децата, весели и засмени, розови и червени, да подскачат, да се смеят, да играят. Айде, още един път. Три пъти. Айде.